На всички потребители, аз съм ShadowGameBG, това с мен е Макс и в този клип ще ви покажем как да си изтеглите Clash of Souls. Така, влизате в Google и пишете Clash of Souls. Така, натискате и ще ви излезне този сайт. Хайде. Така, ще ви излезне ето този сайт. Отивате по-надолу. Хайде. Отивате най-долу. Хайде. Тук не ми е заредил. Добре, отивате най-долу и ще ви покажа къде. Чакайте малко. Къде беше, бе? Какво ми бъгваш? Оф! За да стане по-бързо брош, ще натисна Download. Отивате най-долу. И ще ви покажем на какво. Аз ще го инсталирам на Android. Ще ви покажа на какво да го инсталирате. Така, 3% батерия, не знам дали ще ми стигне. Така, след това сървър трети, защото втори и първи надали ще ви тръгнат, но първи ще се пробвам. После, така, в другия клип ще се пробвам и първи да се стигля. Нищо. Не, кога ще излезе? Така, хора, ще ви излезне това. Искате APK, Чекай бе. Разруших на неговия приятел къщата. И той само да бяхте видяли какво беше смешно. Мъгъ, хора, бе! Излезна ли баймангалистка? Така, APK, натикате. Доста съм притеснен, когато стане на 1% батерия. Защото тогава е доста притеснен. Така, отивате надолу. Ще покажа стъпките, какво трябва да направите. И натискате Download. Ако отидете по-надолу, ще ви излезне друго Download. И ето, тук натискате Download. Download. И ще започна да ви се инсталирам. И се инсталирам малко бавно, така че да. Надявам се клипа да ви е харесал. Нали като ви се инсталира, включвате и там ще видите какво се прави. Надявам се да ви е харесал. Лайквайте, абонирайте се. Аз бях ShadowGameBG с Макс и довиждане.